Аз съм Рая и в момента играя Майнкрафт. Втори епизод, аз съм от първия епизод, нали знаете, Моника. И сега ще играя тук този сервер с оцеляване. В този сервер виж замък! Това не е замък, Моника. Това го намерих. Вижте. Ами, нали осъзнаваш, че вътре може да има нещо? Какво да има? Звен лед. Извинявайте, хора, за екрана, просто е много светло. Това са стъкла. Лопата. С лопатата нещо ще стане ли? Не. Вися вътре. Скирка. Не. Ари бе! С меч пак не. Не. Нищо няма да ставим, ба. Бах! Трябва да бегам. Да се беше скрила в една висулка. Може се да се качиш горе. Чакай, Моника! Таблета ми пречи. Сега ми изкриви таблета. Тъп скелет. Що? Май трябваше да се скриеш в една от висулките. Мукни! Чакай, той се пали. Всяка му оцели ще умра. Аз пък ще запаля. Ради, този клип е специално за тебе. Ако ме чуеш. Другите, ако ме чуете, не говоря на вас. Говоря за един мой брат. Ладнях, трябва ми и храна. Не! Фуйка. Мри, патицо, мри. Не ми пука дали си животно. Сега няма да има нищо. Мри. Моника е до мен. Тя е моя приятел. Патица. Ала! Джимия! Една вълна ти трябва, три сиви вълни и три дървета и има слегло. И 3 дървета. 3 дървета и 3 сиви вълни. Те умряха. От тези дървета? Не знам. Първо намери 3 сиви вълни и тогава с дървета. Къде да ги намеря? Не знам, такова ти трябва. Иде, чупи се по-бързо. Оля, видя ли го това? Извинявайте за екрана, пак ви го казвам. Наистина. Много съжалявам. Трябва да се тръгвам. Чао. Ало? Къде си, мамо? Райо. Не, сегичко. Сред 5 минутки. Излез вънка на сянката, Не, но не обърти само- на Лиля. Добре, сред 5 минутки. Моля се, мамо. Моля Ама те. не да тичаш вънка на слънце. Не, няма да тичам. На слънцето Добре, хайде. Такова? Такова ли? Или такова? Чакай. Не, трябва да е светло. Да, светло дърво, не тъмно. Аз сега видях, че е тъмно. Но това можеш да направиш нещо с него. Няма 3 вълни, Моника, за какво ме караш? Ако искаш Просто легло, на такова си спа и това да е мир. Сега си направя едно легло. и как се спиш на него? Лягам спа. Сутрин
Да. Така. Крака ми изтръпна. И за какво ме ритна? Не съм те ритнала. Сега. Прозрачен лед? Чупи се най-сетни. Аз съм Стив. Ако искате да знаете, аз съм Стив. Той е много тъп. Аз изкачих връх Еверест! Бум! Сега, искаш ли да скоча? Да. Уи! Ау! Също се подскачам. Защото на стега се подскача. Да, бе. Саша, Да, бе, пробвай. подскачам? Ама подскочи. И тук. Наистина, що подскочи там? Защото това го задържам и си скачам. Някъде го четеше, има ли храна? Ау. Ще пусна патици и ще ги убия. Ади бе. Само от голямата стая. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Патичата избяга. Тъпа патица. Сега ще я намеря. Уоу. Ако слезеш долу... ако слезеш долу, там може да откриеш злато. Забравяй да ти показа. Злато. Не, онова въглиста. Това не е злато. Това знам какво е. Какво? Сега ще кажа. Само уча. Тук ли ще се вземе бахти? Онова ще се вземе, защото е въглист. Няма ми помогне, нали знаеш? Може да се запази солда. Сега ще падна. Ще падна и ще умра. Не. Няма да падна и няма да умра. Ако паднеш във вода, няма да умреш. Пинг. Злато, ти си моя. Това не е злато, а въглиста. Знам. Дървена кирка. Ето, Да. въглистата. Дървена кирка. Ирка. Ма ми трябват пръчки. Не знаеш. За кой път ще ме риташ? Не съм те витала. Ритна ма. Сега си направя диаманта на кирка. Това не е диамант. От това. Това не е диамант. Ариде, колко часа ще купая? Той има навсякъде такова. Не, няма. Виж тавано. Купая последно и спирам. Толкова въглиста, че стигат. Преди телефона ти звънеше по друг начин, нали? Защо си го смени? Ми омръзна. Скоро няма да ги скупаеш. Те са много на едно място. Да. Някъде към... То. Аз пък какво купая? Кирката ми свърши. Сега си направя нова. Ще ми трябват пръчки. И то тъмни. Ще си направя въглища. То това е въглиста. За какво толкова малко? Толкова. Сега ще ми трябва това.
Сега си направя диамантна кирка. Чин. Бум. Шакалака, бум, шатакрака. Сега си направих 1000 пръчки, чечки, пъчки, чечки. Айде бе. Една, две, една, две, една, две, една, две, една. Две, три, четири, пет, 28. 25. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет. Още едно, бах. Сега слагам всичките. Ичките. Понякога събирай въглища и за огън. Да, наистина. Лампите пак стигат. 52 лампи не ми стигат. Стигат ти. Падни някъде върху водата. И така ще можеш. Да бе, после как да излезна? С 3 купчета. Днес ми е най-хубавия. Чакай, в тази пестара може да има злато. Наистина, някъде може. Ох, това ми скара къл. Някъде ще има злато тук. Някъде ще има злато тук. Добре, що не искаш да има злато. Ми за какво ме е злато? Да пръдна или да забогатея? Не е толкова нещо стела. Не е нужно така да копаеш. Може да се изкопаеш в тунел. Тая пещера беше уникална. Не слагай навсякъде лампи. Защо? Да ти стигнат. Добре. Сега трябва да се биеш чудовища. Може да си се направя меч. Мога! Моника, таблета ти се изключи. Мога да си направя диамантен меч. Еч. Какво се смееш? Не се смея.